София е последното място, в което бих живял. Съжалявам, софианци. Ми... <си> <си> Много му харесвам смеха на този човек, просто като някакъв злодей. Еми, аз съм си лош по душа. Не, не съм лош по душа. Да. така е Такъв, ми е герой. Такъв ми е герой. Да, по образ. Виж сега, трудно ми е и на мен, като варненец, нали? обаче пък в крайна сметка, м ако искам да драпам, това е мястото. Какво мога да направя? Ма, не, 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 човек трябва. Ма това е, че чов... светът е отворен, всичко е отворено. Който не ти харесва тук, отиваш там, гни харесва там, отиваш тук. Ако има свободни граници, защото има едно време в българската история, в което не отиваш тук, и не отиваш да. и там. И даже не можеш да отидеш в София, защото има Софийско жителство. Еми, ето. Виж да. колко по-добри времена живеем. Ами да, и аз така си го мисля. В същото време, добрите времена, знаеш тая сентенция, че пък създават слаби личности, слаби мъже и то целият mm. свят така се върти. И примерно най-големия економически прогрес а така за 20 век е точно около втората световна, защото наистина хората са искали много mm. да, да наделеят и са осъзнавали, че ако не натискат и не създават продукт и не работят, няма да го бъде нищо. И при нас е един хубав режим. А, много, много приятни момчета. Много приятни момчета. Айде да захващаме тази тема. Няма да я говорим. Дай малко. Дай малко, защото, защото, е важно. Защото трябва да си кажеш ти като един толкова подкрепен и обичан българин, пък какво знаеш ти за това особено време на българската история? Или какво, какво ти е мнението? Или какво чувстваш? Какво ти харесва, какво не ти харесва? Да кажем, че е има и някои не лоши неща конкретно за мен. Това са българските филми. Mm -hmm. Може би с това ще изчерпя нещата, които ми харесват не е малко. Не е малко, да. Um, какво да кажа аз? Не мога да си представя. Тера знам. Какво ми харесва, не знам, какво ми... аз не съм живял толкова много по комунизма, нали аз съм 84-та година роден. Uh, но не мога да се представя някой да ми каже, че не мога да излезна от моята държава или да отида някъде. Или всички да сме наравно, никой да не може да направи нищо. Някак си толкова комунизъм никога не ми е правил. Никаква, никаква, логика няма в това. И в, по начина по който идват и завзимат и почват да лъжат, да сменят историята с всичко останало, просто не е моето. Трябва да има свобода. Човек трябва да има свобода. Трябва да може да избираш. А, защото ако, няма, ако нямаш право на избор, тогава е потискаща ситуация. И Uh, не знам дали има нещо общо да Аз на майка говорих. Слушах едно интервю на Петър Стоянов от. Коя година? А, от коя година? От миналата година. И казваше, а, uh, че 97 година, когато хиперинфлацията е била. Не, не говорим за комунизъм тук. Тогава хората са нямали нищо, но са имали надежда за промяна. Докато сега хората имат всичко, ама нямат надежда. А преди им се струва, че в този комунизъм пак хората са нямали нищо и пак са нямали надежда. Какво са имали? Не знам се. Аз така ги виждам нещата. Ти да имаш един кър, да и някой дойде ти го вземе и да кажеш, брат, тут работиш за мен без пари. Еми, това на кой му се струва окей? Не мога да го разбера това нещо и не мога да разбера хората, които ми леят за това нещо. И си го представям, ето ти, сега твоя канал, сега идвам и ти го взимам и казвам, и брат, сори, това вече е нашия канал. Това, това не вече е нашия канал. И те, преди да ги и ми ги даваш на мен. А, аз ще mm. давам нищо. Еми, кой, кой се съгласява с това? На кой му е окей? Okay? Заповядайте в нашия клуб плъв, ако искате в крайна сметка това, което виждате, да продължава и разбира се да попаднете в една група от смислени и адекватни мислещи хора. Вижте част от ексклюзивните минути с Мирослав Барняшев, налични само в клуб плъв. като имаш вяра, знаеш кой ти го дава всичкото. И аз без Господ съм нищо. И защо избра точно християнството? Ами... А, хората живеят в едно малко квадратче и не виждат нищо отстрани. Като гледаш постоянно телевизия, първа, втора и трета, те ти повтарят едно и също. Винаги света свършва, винаги сме края на света, нямаме пари, бедни сме, храна няма, нищо няма. Защо си в България в момента? А супер дружелюбно ми влезе с комплимент и в първа дия какво си помисли? към мамка му, той да не е Дания на другия бряг. той е нещо, ще иска Това трябва хората да го знаят. Трябва да си се... което това е голям проблем в хората в България. В този ред на мисли, какви са ти пороците на теб? Или да отрепат всичката интелигенция. Това кое, кое е окей okay с това? Ето за Бели не говориха. Миналия ден имаше много хубаво. За последната оцеляла жена от Белене гледах. Почина. Да, Почина, да. но даваха а, някакъв документален такъв. Не, е документален, дестити 10 минути отделиха на жената, което беше много хубаво. Да има такива, че тя отишла, че просто е нямало също мнение. Те я е вкарат в белене и казвали, че отишва там да се взима вода, път те е стреляли по нея. Неправо ли не мога да повярвам колко зло може да има. И хората си мислят, че ми окей. Okay. Защо трябва да сме като овце? Ние трябва да сме като овце. Всички мислим, всички имаме различни мисли, различни цели. Защо да не може да се ги избъдваме? И е важно да отбележим, че това, което казваш, не се отнася само за комунизма, за всякакъв вид диктатура. Да. да защото да, там няма тази хубава дума свобода. И ми направи страхотно впечатление, когато отидох в Вашингтон, в този Мол, който е нали, парка за всички мемориали, от всички м -м, войни на щатите. На и особено много ми направи а, впечатление един такъв, на който пише Freedom is not free. М -м, Просто Свободата не е безплатна. М -м, и ние вземаме абсолютно зададеност това, което можем да правим днес в реалностите. Да можеш да отидеш в Европа, да си на 70-80 евро цена на полет да отидеш, да разгледаш Париж, да се върнеш. Хората. Да, сега пък, като влезем и в Шенген, нали, това ще бъде толкова ти Дори няма да си показваш лична карта. А, и, и си... а те предпочитат 80 евро да ги дадат с петък вечерта. Да, това вече е една, един друг казус, нали, една друга тема. Но, но... но тогава е няма си възможно да излизаш и да виждаш. И знаеш, само това е. Нали, така. Докато сега това казвам ти, както и ти казваш, хората трябва да излезнат и да видят, да преценят за себе си, така ли е, не е ли така. Ако някой нещо ти казва, провери го, истина ли е, не е ли истина. Не, те са толкова елементарни неща, които зависят от тебе си и от мен си. Нали? Всеки за себе си си преценя, както каза. За един прави всеки сам се преценя. Но той до някъде е така. Трябва сам да си провериш нещата. Истина ли е? Не е ли? Иди виж, 80 евро е, 100 евро е. Колкото е да е минималната заплата стана 1000 лева. Аз работех 2003 година за 160 лева. Мале. На три смяни в завод. Първа, втора и нощна. Или първа, между 18 си е... бил някъде или? На 18 години бях. 2003 година, като завърши. Да не би това ти е първата работа. Първата работа брат, нямам думи. Моята първа работа също е в завод. А, да. Какво правиш и ти? В хлебозавод. А, моите беше за вафли. <laughs> не мога. <laughs> да. Ама ти колко взимаш? 160 селе? Боже, човек. Това е било 2011-та и чистих едни тарелки. Аз дори не съм приготвял тестото, mm. но в последствие работих примерно един месец, взех около 300 лева и отидох да си купя някакви тениски с тия пари и някакви дрехи, защото те първа ставах 12-ти клас. Mm -hmm. Така че, докато другите ходиха между другото на плаш, ми беше доста гадничко да търкам и, тарелки, ама пък така се учи човек. А, ама така се учи, да. И в същото време не можеш да вземеш парите за себе си, трябва да помагаш на семейство, защото там живееш и то пари просто няма. И, а сега заплатата... Минималната стана 1000 в София, четах средната заплата песни, или песниле Хората имат пари не е като да нямат Сега, това е друг казус който някак си ни обягва, нали, защото ние обичаме да се самосъжаляваме лошото, знаеш ли кое, ние сме просто на последно място сред богатите ако бяхме в Африка, според мен и самочувствието ни ще да ни е на много високо ниво, просто в този съюз сме най-калети и затова това ни допълва а, гадното усещане когато нещата се променят и почне да наемат експерти за работата, които трябва да се свърши, не на Шури Найка му, Чичо му, му и дядо му, тогава нещата могат да тръгнат много по-добре, според мен. Тогава имаш инициатива, имаш желание да учиш нещо, защото знаеш, че после може да се развиваш тази професия. Не, ако не ни познаваш никой, ми сори, брат, това е положението. И трябва да се фаниш където и да работиш за нищо. Ти си учил 4, 8, 10 години и накрая се за минималната работа, защото няма къде просто по твоята професия, това е много гадно и не мога да си представя, а... то не че не мога да си го представя, то просто това е реалността, това е реалността за съжаление и това трябва да се промени, трябва експерти, хората, които разбират да правят за това, което са учили.